Здравейте, аз съм Мартин Янев, съм инвеститор и управител на строително-инвестиционна компания ACMI. Когато създадахме ACMI преди повече от 15 години, нашата цел беше да въведем нови технологии в строителството, да се спре да се строи по старите шаблони, като на първо място се поставя комфорта за обитаване и енергийната ефективност. Сградите, които построихме през годините, се отличават с наистина много висока степен на енергийна ефективност. Направихме първата сграда по BREEAM сертификата в България. В момента се намираме в сграда Q-Home, която е сертифицирана по стандарт H на Световна банка. Това е сграда клас А с енергийна ефективност. Построена е и завършена през 2024 година. Въведена в експлоатация, вече 2 години функционира. Сградата е изградена с геотермална система. Под фундамента са направени 30 броя сондажи, които влизат в техническо помещение и оттам през термопомпи, буфери и бойлери се подават както за отопление, така и за охлаждане във всеки един апартамент. Апартаментите са с индивидуални топлостодомери, отчита се всеки месец потреблението, което реално се изразходва. За юни месец тази сграда от 52 апартамента, над 5000 РЗП надземно, има консумация общо за цялата сграда 726 евро. Като от тях за охлаждане са 326 евро, за топла вода 296 евро, за циркулация на помпите и за сградна инсталация 90 и няколко евро. Тези сметки ще ги покажем след малко. Ще влезем ви в един апартамент на наш клиент, с който ще проведем един приятелски разговор за това как се чувства той, какви сметки плаща и защо енергийната ефективност е на първо място. С новите изисквания на Европейския съюз, които и България трябва да спазва, вече имотите трябва да отразяват жизнения цикъл за енергийно потребление. Тоест, вече не се гледа само цената на квадратен метър, а колко ще ви струва да живеете в този апартамент в следващите 10, 20, 30 години. Затова вече и в обявите за имоти трябва да се посочва първичната енергийна консумация, т.е. колко киловатт часа енергия, електроенергия ще потребява този имот. След малко ще покажем реални цифри и данни от съответните апартаменти в тази сграда. Ние сме в сграда Q-Home и се намираме на последния етаж на една прекрасна тераса, на един пентхаус, 4-стаен апартамент на наш клиент. И както говорихме за енергийните изисквания и новите енергийни наредби, вече ще се гледа енергийното потребление в целия жизнен цикъл на имота. Това става задължително условие и за обявите за имоти, да се вписва каква ще е консумацията на електроенергия за отопление, за охлаждане, какъв клас е сградата и колко е първичната енергия, която консумира. За сгради клас А, като Q-Home 1 и Q-Home 2 отсреща, първичната електроенергия, която се консумира е 76 кВт часа на квадратен метър. Сравнено с стандартното строителство, масовото строителство, където енергийната ефективност не е толкова добре направена, там е 3 пъти повече, т.е. между 180 и 290 кВт часа на квадратен метър. Какво означава това? За един апартамент от 100 квадрата в такъв тип сграда вие бихте спестявали между 1000 и 1500 евро на година от сметки за отопление и охлаждане. Така че това се превръща в момента в основен дебат в имотите и повратна точка от тук нататък, защо новото строителство трябва да отговаря на тези изисквания и как това защитава купувачите и инвеститорите за бъдещите промени и за промените, които ще се случват, защото едно жилище не се купува от днеска за утре, това е инвестиция за 20-30 години напред. И по този начин имотите в клас А сгради ще запазват стойността си, ще увеличават капитала на инвеститорите, на собствениците и ще носят по-добра ликвидност. Днеска решихме да си направим един приятелски разговор с един наш клиент, който закупи апартамент в Q-Home. Това беше преди вече 4 години, когато започнахме да строим сградата. Тя е завършена преди 2 години, 24 януари, въведена в експлоатация.
Светлио, здравей! Здрасти! Много ми е приятно, че си на тая хубава тераса в тая сграда и радвам се, че така отношенията клиент-строител са в нормална фаза, защото в повечето искат да ги бият. Клиентите искат да бият строителите. Все пак, надявам се, че ти, купувайки тук апартамент и съответно ти си ни клиенти в другата сграда, си доволен от това, което получаваш и имота така във времето само може да носи по-добра стойност с тези ниски разходи за отопление и охлаждане. Тук е с геотермална система. Ето сметката, която ние ще сканираме и ще публикуваме в социалните мрежи. Сградата за юни месец, това е 5000 квадратни метра сграда, 52 апартамента. Общата сметка за охлаждане и за топла вода е 765 евро. За охлаждане тези всички апартаменти са се охлаждали за 300 евро грубо. Сега, това е така, защото да кажем, че не всички са ползвали, но и да ползват всички, няма да е кой знае каква голяма разликата в охлаждането, защото тук нали, през фри кулинга с циркулационните помпи, да, в момента работи актив кулинга на термопомпите, но сметката е изключително ниска. Виждаме, Европа е погълната от горещини. Електропреносната мрежа издъхва. Такъв тип сгради могат само наистина така да са един добър пример за това как може да се облегчава и електропреносната мрежа и съответно сметките да бъдат предвидими и ниски. Ти като тръгна да купуваш апартамент в Q-Home, какво основно ти беше така като цел? Дали локацията, дали цената, дали това, че сградата се рекламира като геотермална сграда с нали, по-добри характеристики за енергопотребление? Ами ако трябва да ги степенувам, реално на първо място тогава заложих на качеството на строителството, енергийната ефективност на сградата, което го смятам нали, съвкупно с геотермалната, централизирана геотермална система, вътрешния двор. На второ място нали, сложих вече локацията. На последно място вече е цената. Нали, цената преобладаваше малко по-висока от реална, но спрямо инвестицията, която се прави дългосрочна, на предвид, че апартамента нали, е последен етаж, се води се пентхаус с големи тераси, с голяма панорамна гледка, нали, гледката към Витоша. От това беше една много добра инвестиция от гледна точка на цена, качество и това, което фирмата строител в твое лице нали, предлагаше на пазара. И това всъщност... Ти същевременно беше един от първите, които се нанесе, защото ние знаем, че една сграда след като се въведе в експлоатация, предстоят много ремонти и обикновено така хората се нанасят до 1-2 години след като се завърши сградата, защото по-бавно се случват нещата. Ти успя по-бързо да си направиш ремонта и ти беше един от първите, които живеят тук даже сам в началото, може да се каже. 16 януари месец 24-та към 30 април на същата година вече бях се нанесъл. Това нали, се дължи на организацията, която бях направил предварително с бригади, с фирми за довършителни дейности и така доста бързо успях да приключа с този тежък иначе процес, нали, с това съдействие, че ми пусна и по-раничко да мога да си вкарам майсторите да могат да това правим в момента, понеже в Q-Home 2 отсреща сградата е пред акт 15, до края на годината трябва да я завършим по план. Ние предлагаме в момента на собствениците, които са закупили, да влезнат малко по-рано, да си правят грубите неща. По този начин ще разтварим процеса, ще облегчим процеса, защото при нас купуват изключително и само хора, които живеят там или ще отдават под наем. При нас няма клиенти, които купуват с цел спекула, така наречените флипари, спекуланти и такива. Ние не продаваме на такива, нямаме в тази сграда и тук също държиме клиентите да си живеят или инвестиционно да го рентват, да го дават под наем. Защото когато в една сграда е изкупена от инвеститори в началото, последствията са много тежки. Тя сграда не е населена дълги години
и тези хора, които искат наистина да си живеят там и да си ползват имота, страдат. Така че така са ни целите. За нас жилищата не са за спекула, жилищата са за живеене и за дългосрочна инвестиция. И водейки се от тези правила, продължаваме да подобряваме качеството, да залагаме на по-добри материали. В Q-Home 2 стените са ни по 40 см, пакет 25 см, Винербергер, по-ротен с 15 см изолация, висок клас до грами Рейнърс. Въобще цялата сграда е с всички апартаменти с подово отопление. Тук са заложени индивидуални термопомпи във всеки апартамент. Подовото отопление и охлаждане, нали, защото при мен е с конвектори, отделно има навсякъде подово отопление и охлаждане, е много голям комфорт, особено нали, зимата. Сега за лятото според зависи от желанието на самия потребител. Но ти и охлаждаш през подовото? Понякога охлаждам и през подовото, и през конвекторите, но в повечето случаи през конвекторите ми охлаждането, поради факта, че има лек дискомфорт там, където си на гранитогрес. Прекалено много е студено. На стъпалата става много студено и е дискомфортно. Но ако е примерно с дървено дюшаме или ламинат, е комфортно. Нали, вече би трябвало да е комфортно. Или с мокет, да кажем. Или с мокет, да. Гранитогреса просто много отдава. Каква ти е средната сметка за отопление и после и за охлаждане, да ни кажеш, през този сега сезон? Няма да се връщаме 2 години назад. Гледаме този сезон, който мина 25-26 зимния сезон. Понеже цитира сметката за юни, от тази сметка за юни аз почти не съм включвал, защото сградата е с много добър енергоефективен клас и имам 28 евро, мисля, че ми беше сметката за топла вода, защото аз гледам общо на топла вода, плюс охлаждане, но охлаждането да кажем, че не съм го ползвал. Средната ми сметка иначе от... За отопление сега да кажем. За отопление ми е около 80-90 евро за 4 стаен апартамент. За такъв апартамент, което е... Пак за отопление плюс... Плюс топла вода. Да, плюс топла вода. Иначе средно за 7 месеца, мисля, че ми идва около 85 евро средно на месец. Отопление, охлаждане плюс топла вода, което е окей, нали? Поне лично за мен. Консумираната енергията, между другото, не е много, защото аз целия юни, може би да съм включвал за около 3 или 4 дена да ми охлажда апартамента през това. При положение, че бяха по едно време доста големи жеги, при нас не чак такива като в Европа, защото показваха телевизиите, нали, юни месец, цяла Франция, направо беше кошмарно. Испания, Италия. Тук си бяха високи температурите, но не такива екстремни. И въпреки всичко, нали, комфортът е окей. Е добър. Аз зимата поддържам 24 градуса по същия начин. Което е много. Да, много добре. 24. Лятото също го стана 24 градуса, но мисълта ми е, че това е една много добра температура и в същото време пък нямаш толкова големи разходи. Защото ако трябва да си го позволиш това, първо, че на климатици същия комфорт не го усещаш с климатика, както примерно с подовото отопление, защото подовото отопление нагрява абсолютно всичко, и мебели, абсолютно всичко се нагрява и топло отдава. И е най-ефективно и е най-комфортно за обитаване. Понеже тук сградата, пак казахме, с централизирана геотермия, нека да кажа какво е централизирана геотермия. Това е геотермална система с затворен тип сондажи, 30 на брой, под фундамент, влизат в техническо помещение, където са разположени вече термопомпите за цялата сграда. От тези термопомпи инсталацията влиза в цялата сграда, във всеки един апартамент. Апартаментите нямат собствени термопомпи, но имат индивидуални топлостодомери, което отчита реално колко киловатт часа електроенергия е изхарчил за отопление, охлаждане, топла вода и съответно централните термопомпи са на ток. От една страна това е добре, от друга страна, когато имаш съседи, от които нали, трябва да се събират изградна инсталация, тук влизаме в едни други български неща, които не са много добре. Хубаво е централната геотермия, но за сгради, когато има един платец, за хотели, за училища, за детски градини, за апарт хотели. В случая не че е лошо, страхотно работи системата, но когато е децентрализирана и всеки си има термопомпата,
си включва, изключва, Да, си е нали, а тук докато трябва, нали, в преходните сезони да дойде поддръжката, да смени системата, да, нали, Когато се направи правилно разпределение на разходите и всички знаят как точно е се разпределя. Има яснота, справедлива яснота, в смисъл този проблем се елиминира. Дори тези, които не ползват в случая апартаментите си, не са си ги довършили и ги няма, те плащат нещо от рода на 6-7 евро за сградна инсталация, което... Между 3 и 4 евро. Между 3 и 4 евро, което то е пренебрежително, то даже това нищо не струва, в смисъл 3-4-5 евро. Радвам се, че показваме реални примери от строителния сектор на добре направени и функциониращи сгради, защото за нас това е основната мисия да създаваме качествена среда на обитаване, да имаме дългосрочно партньорство с нашите клиенти и да продължаваме да строим сгради, които са истински клас А сгради с много висока степен на енергийна ефективност, сгради, които във времето само ще повишават стойността си и ще запазват капитала както на клиентите, така и на инвеститорите. Благодаря.